Аз му се видя, че Илия Казепов е добре чел правилника с неговите специфични особености, даващи право на победа на един от състезателите не само чрез нокаут или чрез някакво отказване. По-специално той се опита да постигне победа с задържане и на два пъти успя фактически. Той спечели първия рунд. Но срещу Свилен Русинов е много трудно да си играе. Той е много прибран с много силен удар и просто психически смазва противниците си. Наблюдаваме един забранен удар в тила с ръкавица, който беше отчетен от съдейството. Сега ще последва един опит за суплес. И тук ясно се вижда, че прекрасният боксьор Свилен Русинов не е много наясно с борцовите техники и беше задържан много успешно от Казепов. Във връзка с правилника, за който говорихме преди малко, колко време трябва да бъде задържан противника на земята, за да получи точка или да спечели мача? За да спечели точка, трябва да задържи противника си 20 секунди на земята. За да спечели мача, трябва да приложи тази техника 3 пъти в един рунд или 4 пъти за мача. Ето пък тук Свилен се опитва да приложи. Да, той му опроверга тук веднага. Чуваха се много коментари за тези свободни двубой. Може би хората в залата очакваха да видят предимно бокс, кикбокс, карате. В случая виждаме един по-особен правилник. Това е хубавото на този турнир, че се дава възможност за различен начин на победа, за различни стилове. Ето го представителя на бокса Свилен Русинов, който спечели предишната си среща, а това вече е финала, който наблюдавате. Свилен Русинов срещу Валентин Давидов. Валю Давидов пък спечели служебна победа, тъй като лекарска забрана не позволи на Емо Кръстев да играе полуфинала, така че вече наблюдавате финалната среща на третото издание на Свободните двубои. Тук може би зрителите малко останаха излъгани, тъй като те очакваха боксов матч от двама типични представители на бокса, национални състезатели. Те обаче